Здравейте, аз съм Ленко и добре дошли в канала ни Fishing Zone Reviews. Днес ще ви представя една от най-успешните приманки за риболов на кифал и ще ви покажа как да я ползвате в различни условия. Ще ловя на 4 различни места, на по-дълбоко, на по-плитко ще водя приманката срещу и по течението, като ще ви обясня кои размери за къде са подходящи. Абонирайте се за канала, харесайте видеото и нека да започваме с риболова. Днес ще ви разкажа за риболов с клатушки на река. Ще споделя моя опит с вас. Надявам се да ви е полезен. На река най-често използвам клатушки с тегло от грам до 4, като сега ще ви покажа в различните условия кой модел, кой грамаж е подходящ и разбира се как се води. Моите най-любими и успешни клатушки са тези на Яре в различни цветове и в различни варианти. Ще стартирам с риболова на един сравнително плитък, тих и бавен участък. Затова съм избрал клатушка с тегло 1,2 грама. Воденето на приманката е изключително лесно след замятане. Просто се повежда равномерно, но не замятане като това, което видяхте току-що. Хубаво е при приводняване да се затваряте веднага бигела на макарата, защото понякога следват калваните още с самото цопване на клатушката във водата. И може да е малка, но е рибка. Ето и първият улов на тази плитка зона. Малко спортно кифалче, което веднага освобождаваме. Хоп. В момента попадаме в ситуация, в която няма риби пред нас, затова продължаваме към другите места. Така че хайде с мен, за да ви разкажа как може да ловите риби и на други участъци. На първото място нямах успех, но сега идвам на следващото. Сега ще използвам клатушка с тегло 2,6 грама, като ще я заметна надолу по течението и ще я водя бавно срещу мен. Винаги се чудя с какъв цвят да стартирам, но просто кефала е такава риба, че е с различни предпочитания. В повечето случаи започвам с златисто и ако нямам успехи, сменям различните вариации на цветове. Воденето по този начин е отново супер лесно. Замятаме надолу и започвам с макарата да обирам бавно. Като, както споменах по-рано, тук важно е клатушката да не превърта. Конкретно този модел има страхотно поведение, когато се води срещу течението и позволява дори една идея по-бързо водене. Днес определено кефалите са много мнителни, затова продължаваме към следващото място. Още от сега ще се подготвя. Смятам да застана на място, където имаме по-бързо течение и ще използвам един от най-любимите ми и може би така модели, с които ловя най-често, а именно 2-грамов вариант, като ще си избера ето този цвят. Много често ми се е случило, когато на места като тези, които минах, да нямам успех, идвам на бързата вода, замятам приманката нагоре по течението, водя я към мен и съм хващал риби. Тук отново воденето е равномерно, като трябва да водим сравнително по-бързо, за да може да компенсираме и силата на течението. Нека да видим каква ще я свърша тук на това място. Охо, ето че имаме удар. Рибата мисля, че е добра даже. Да, да, хубава, хубава. Хубава риба. Най-накрая. Най-накрая добър удар. О, хубав кефал, хубав. Ето че. Малко смяна на места. И напипах правилна стратегия. Рибата е страхотна. Рибата е отлична. Ето кефалчето. Уникални цветове. Просто невероятна рибка. Страшен кеф направи. Мисля сега да откачам рибата. Тези куки са без контри. Откачането на рибата е доста лесничко. Оп. Малко се боднах. Ай, кефалче. Приятели, видяхте, на бързата вода имах успех, затова сега се насочвам към следващ участък с по-бърза вода. За разлика отгоре,
Тук течението е по-силно. Сега отново ще направя смяна. Имам чувството, че в момента просто рибите имат предпочитания към по-малките клатушки. Връщам двуграмовия модел тук. Обръщам от тази страна и ще си взема една клатушка с тегло 1,8 грама. Формата е много сходна като тази на модела, с който лових до момента, но за разлика от предходния модел, тази има една идея по-широка игра. С тази клатушка може да се лови на задържане, може да се лови перпендикулярно течението, може да се лови нагоре по течението. Сега ще се пробвам да задържа клатушката в този район, ето там под надвисналите дървета, и да видим дали ще имам успех. Какво означава да задържа клатушката? Просто замятам и почти не обирам с макарата. Много, много бавно. Оп! И ето. Много бавно водене с задържане и на второ, трето замятане веднага успях да реализирам риба. Не отново много голяма, но си е риба, когато се лови с лек тъкъм, с тънките влакна, риболова на тези кифалчета доставя огромно удоволствие. Даже ето може да забележите това кифалче, как се е хванало тук удобна страна. Просто е проявило любопитство към самата клатушка и не е лапнало. Просто се обръщам нагоре и замятам нагоре по течението. Пада клатушката във водата, почти не я изчаквам и започвам да обирам равномерно. Оу, какъв хубав удар имах. Направо щеше да ми вземе въдицата от ръката. Оп, оп, оу, аванси. Аванси. О, много добра риба. Много добра риба. Ето че определено воденето нагоре, замятайки нагоре по течението и водейки приманката към мене, е доста резултат днес. Вижте за какъв хубав кифал става въпрос. Направо, оле, как се е хванала едва на ръба на устата. Опа! За разлика от предната риба, тази я взела една идея по-стръмна и забележете колко финно е прободена. Това показва, че просто рибите в момента не са много активни, но воденето по този начин на примамката е доста резултатно. И в такива трудни дни винаги ми е носило успехи. Мисля да откачаме рибката и да я връщаме обратно във водата. Продължаваме с риболова, като се позиционирам на ново място. Сега ще стартирам с модел, който е 2,6 грама, тъй като тук имаме малко по-голяма дълбочина. Ще започна с няколко замятания в близост до другия бряг. Много често под самите клонки или покрай самите укрития, когато примамката цопне във водата, е имало случай да има калванието на риби. Просто съм дължен да проверя. Правите го е вие. Рано или късно това ще ви донесе успех. Ето, отново още едно плахо почукване. Оп, още едно. Интересно е, че замятам плътно в самите укрития. Повеждам примамката и калаваните са на около 1-2 метра. Просто рибките в момента не са много уверени и пада едно голямо надлъгване с тях, което прави рибола още по-интересен. Приятели, ето това прекрасно място тук, така със средна дълбочина, използвах отново клатушки 2,6-3,6 грама, но нещо рибите са с по-особени предпочитания. Атакуват по-добре по-малките грамажи, затова отново се връщам на двуграмов модел. Просто риболов на кифал всеки ден може да е съвсем различен. Методите на риболов, които ви показвам до момента, са ми били успешни в дадени моменти. Приятели, на майтап просто заметнах в отсрещния бряг, там където пада водата, и вижте каква е изненада. Вижте какъв костур. Направо не мога да повярвам. Ето че понякога риболова на река може да ни изненада съвсем приятно и освен кефали се ловят и костури. Ето каква изненада. Не е кефал,
Костуре, но пък е много приятно. Общо взето с клатушката на реката може да хванете абсолютно, абсолютно всичко. Ето, страхотно речно костурче. Пускаме го обратно във водата. Хоп! Сега ще пробваме на ето това прекрасно място. Вижте как водата се завихря и в отсрещния бряг има ли надвеснали клони. Просто замятам към отсрещния бряг. И с приводняването изчаквам клатушката малко да набере дълбочина и започвам да обирам бавно, водейки я срещу течението. И ето. Идва нещо, какво е, ще видим. Най-вероятно е кефалче. Ето че и водейки примамката срещу течението, това даде резултат. Това даже е нещо ранено кефалче. Оп. Боже, това със сигурност е страдало доста. Не знам какво го било, но го е прибило. Пишете в коментарите долу според вас от какво са нараняванията по тази рибка. Отново ще пробвам същия грамаж клатушка, 2,6, но този път в златистите нюанси. Оу! Е, това е! Е, това беше удар. Е, това беше удар, хора. Това е така доста приятна риба. Направо искаш да ми вземе въдицата от ръцете. Ето как просто на различните места трябва да се подхожда по различни начини, да се пробва водейки примамката нагоре по течението, надолу по течението. Преди малко си мислех, че водейки примамката срещу течението няма да има успехи, обаче вижте, даже тази риба не е кефал. Вече улавям трети вид риба. Муронаж. Муронажи и скобари също могат да се ловят с клатушки по реките. Тези риби проявяват интерес към примамките и, както виждате, този вид риби също са атрактивни. Не бих казал, че може да се търсят целенасочно, но не знаем какво ще ни хлъвне. Айде, муронашче! Хоп! Тук дълбочината може би надминава метър и с по-леките грамажи от порядъка на около 1,8-2 грама. Нямам шанс да пробия близко долу до самото дъно. Когато рибите са по-неактивни, със сигурност, водейки примамката близко долу до самото дъно, е варианта да имате най-голям шанс за успех. Може би просто на горните места, повеждайки примамката надолу по течението, водейки я към мен и замятайки нагоре по течението, по този начин успявам да смъкна максимално ниско долу клатушката до самото дъно, където са рибите и минавайки покрай тях, те атакуват примамката. Оу! Ето, видяхте ли? Това беше страхотно попадение. Заметнах примамката, клатушката в близост до самите укрития между клоните и буквално с цопването. Както ви казах малко по-рано, че може с самото приводняване да имаме атаки на риби, така се и случи. И вижте този страхотен кефал. Направо е смукнал клатушката. Ето как на място, на което почти не вярвах, че ще имам успех за много кратко време, с по-тежкия вариант от 2,6 грама, успях да извадя няколко риби. Откачаме и този кефал, връщаме го в водата и продължаваме. И така, приятели, надявам се, че съветите, които споделих с вас, ще са ви полезни и при риболов на кефал ще имате успехи. И то успехи по-големи дори от тези, които аз имах. На някои места не успях да хвана риби, но вярвайте ми, това са подходите, които на мен са ми носили успехи, но не винаги по време на един риболов може да хващаме риби на всякакви места.
Това е чарът на спининг риболова, че се търсят рибите, ходи се, затова не случайно, затова казваме спортен риболов. Риболов е супер атрактивен и забавен. Не забравяйте да се абонирате за канала ни и също така в другия канал Fishing Zone може да откриете в плейлиста на риболов на Кефал много видеа, където също има доста наброй обяснения за риболов на Кефал с складочки и разбиващи риболови на трофейни риби с размери над 50 см. И последно искам да кажа две думи и за тъкъмите при риболов с складочки. Аз лично обичам да ловя с въжица с дължина почти 2 метра. Те са по приманки от грам 5, малка макара в размер 1000 и тънко вълкно 0,4, за да може да се презентират отлично леките приманки. До нови срещи и успех в риболова!